Единственото, което мен ме притеснява е двойния стандарт, защото на първо място, когато преди 5 месеца ние протестирахме и когато имаше пак арестувани, тогава нямаше такива масови протести от същите тези демократи. И второто нещо е свързано с участието на чужди посланици. Представете ли си на протест за запазване на еврото да имаше руски или китайски посланик? Тогава вашето студио ще да продължи до следнощ. Цялата група на ППДБ щеше да е тук да обяснява как има намеса във вътрешните работи на страната. Говоря за запазването на еврото, което е една така общонационална кауза, както и корупцията е общонационална кауза. Би трябвало да бъде общонационална кауза. Това ме представи, че за да не коментираме в детали самото дело, наистина, ако има корупция, те трябва да се докаже. Но все пак, нека да споделим, че когато се говори за борбата с корупцията по законов път, това, което ние трябва да правим като законодатели, когато ние от Възраждане внасяме законопроект, и то беше първият законопроект, знаково внесен в 51-то Народно събрание, който да направи така, че действията на тази комисия да станат прозрачни. На гражданите да могат да обжалват отказите за образуване на производства, тогава всичките тези демократи гласуваха против.